Спаски, един ден ще мога да се наспа като хората и ти ще да дигнеш целия бук на крака с това твоето чистени. Не мога ли поне да използваш старата прахосмокачка? Тя изобщо не се чуваше. Още не мога да разбера защо трябваше да купуваме нова. Старата прахосмокачка не се чуваше, защото не работеше, Иване. Сега с какво ще чистя? С митлата, ма. Няма само да ми летиш напред-назад с нея. Използвай я по предназначение. Иване! Мислих си. Да. Не думай, ма. Как успяваш с този кокоши мозък? Георги, нали не се опри, мама? Сами сме. Само аз. И ти. Аз това съм гледала. Искаш ли малко екзотика? Искам, да. А искаш ли малко да са разгорещими? Искам. Сега е перфектният момент да отидем. На почивка! Няма да стане, ти казвам. Просто забрави. По никакъв начин не можеш да ме накараш да... В киното.